искам всички да се молят за Муамба. Изключително солидарни са абсолютно всички футболисти в Висшата лига с състоянието на Фабрис Муамба. Няма как да бъде пропусната символиката в този случай. В крайна сметка Челси се нуждаеше само от 12 минути, за да открие резултата. Гари Кейхил е човекът, който реализира. Видяхме Питър Шмайхел отново. Каспер обаче малко можеше да направи в тази ситуация. Като че ли можеше да излезе, тъй като топката бе в малкото наказателно поле. Каспер Шмайхел обаче реши да остане на гол линията и това му струваше скъпо. Сюлейман Бамба отново бе надскочен от Гари Кейхил. Торес може и да не се разписва до сега, но наистина играе превъзходно. Колкото бе заслугата на Саломон Калу за второто попадение, като че ли дважди по-голяма бе тя на Фернандо Торес. Вижте как безкомпромисно се справи Фернандо Торес с Ричи Уелънс. В нито един момент не позволи на бившият полузащитник на Манчестър Юнайтед да го настигне. След това видя нахуването в наказателното поле на Саломон Калу и след това за Калу бе лесно. Останал сам срещу Каспер Шмайхел. Челси играе с желание, показва креативност и футболистите на Роберто Ди Матео са вдъхновени. Това означава 2-0 само преди да са изминали 20 минути от началото на матча. Всъщност съвсем малко повече от 17 трябваха на домакините за стигнат. Торес, минутата е 67-ма. Отново не бе убедително изпълнението на Фернандо Торес. Този път обаче испанецът намери път за топката към вратата. Ето и усмивката, която бяхме забравили на испанеца. Получава той поздравление от Бранислав Иванович. Още една страхотна атака на Челси, завършена подобаващо от Фернандо Торес. А колко са щастливи и феновете на Челси заради Ел Ниньо. Абсолютно всички приветстват това попадение на Фернандо Торес. Дали пък от тук насетне няма да се превърне Фернандо Торес в човекът, който всички познаваме, в головата машина, която като че ли бяхме забравили в последните месеци, от октомври насам. Или по-точно казано още от трансфера му от Ливърпул на Станфорд Бридж през юни миналата година. Великолепен пас на Рауме Ирелеш към Фернандо Торес и отлично докосване на Фернандо Торес. Не бе силен ударът, но бе великолепно насочен. 3-0 за Челси, който върви уверено по пътя към полуфиналите. Челси, голмайсторът в FA Cup не само на Лестър, но и в целия турнир, бележи 6-тото си попадение в надпреварата през този сезон. Дали е само почетен този гол? Поне според мен да, но все още има достатъчно време до края на матча. Ударът на Нил Данс бе от най-висока класа. Вижте тук Давид Луис отстъпи и отстави достатъчно пространство за Нил Данс да стреля. Той го направи отлично този път и Петър Чех нямаше какво да стори. А след това Джермейн Бекфорд прояви хищническия си инстинкт. Великолепно пласиране от Джермейн Бекфорд и 3-1. Дали пък интригата не се връща? Определено Джермейн Бекфорд обича това състезание. Испанския голмайстор, вече можем да го наречем такъв. Страхотно центриране на Рауме Ирелеш, още по-добър удар с глава на Фернандо Торес. Торес се завръща към най-добрите си дни. Великолепен удар с глава на Фернандо Торес, истинска класика. Наистина страхотно изпълнение. Ще успее ли да стигне до хеттрик обаче Фернандо Торес? Това е въпросът сега. Ето как Фернандо Торес изпревари Пол Кончески и с страхотен изстрел с глава. Наистина фантастично изпълнение от Фернандо Торес. Тук обаче и Нил Данс и Пол Кончески оставиха Фернандо Торес абсолютно непокрит. А той бе първият футболист на Челси при центрирането на Рауме Ирелеш. Но именно подобни попадения и подобен отпор, който се дава на тим като Челси, може да помогне на Лестър да си върне вярата в битката за място в зоната на плейофите. Какво изпълнение на Бен Маршал! Страхотно, наистина великолепен удар на полузащитника на Лестър. Топката се отби в страничната града. Тя обаче отдавна бе станала невъзможна за Петър Чех. И така 89-та минута на Фернандо Торес в останалите две. В други две той се превърна и в ролята на асистент. Тук просто головете няма да спрат да валят. 90-та минута Рауме Ирелеш. Челси 5, Лестър 2.
Торес отново постави своя отбор на първо място. Можеше и сам да шутира, изпълнен със самочувствие след тези два гола. Той обаче видя, че Раул Мейререс е на по-добра позиция и предпочете да му подаде. Даниел Стърич определено трябва да се получи в този матч от действията на Фернандо Торес. А когато